Кога имаш нужда от кислород за себе си? Всеки ден. Тръгнали да дишам във вакуум, нещо не е възможно. Всеки ден имаш нужда от кислород. Поне веднъж в деня трябва да си поемеш хубаво въздух и да изпуснеш парата. Позволяваш ли си го? Правиш ли? И правя го. Скоро ще си увелича представленията. Това е моето изпускане на пара. Поне 1/3 от месеца минава в час и половина друго време. Съвсем различно от това, което живеят хората. Но да, правя го, позволявам си го. Мога го. Не е проблем. Да. Вероятно така и трябва всеки да го прави. Не знам. Всеки би могъл. Ако иска. Да. Някои не го правят, трупат. И накрая стават лоши неща. Да. Стоиш ли на разстояние от някого? Целенасочено говорим. Да, стоя на разстояние от хора, които не харесвам. Не общувам с тях. Не ги признавам. Не смятам, че са годни за общуване. А и не бива да общуваш с такива хора. И те са видни. В обществото има такива примери много. В ежедневието, ако искаш, може да излезеш, веднага ще ги видиш. Целенасочено ги избягвам и ще продължа да ги избягвам до всеки ден. Тогава кого привличаш към себе си? Не знам. Привличам всякакви хора, обикновено луди, защото ако има един луд на Мегдана, той ще дойде при мен. Защото лудите се привличат или? Не, защото, не знам, намират някаква сходност, някаква прилика идентифицират се с мен. И аз. И как се го обясняваш тогава? Не знам. Нямам обяснение на това. Просто трябва да питаш лудия човек. Наскоро ми разказаха история за луд човек. Един му се подиграва в селото. И той му казал, да, аз може да съм луд, но сега минах през Бегдана, събрах 20 лева, а ти ходиш всеки ден на работа. От 8 до 5. Кой е по-лудия? Да. И наистина, кой е по-лудия? В този случай и аз не мога да си го обясня. Представил ли си го някога, ако се беше наложил, буквално наложило да работиш от 8 до 5? Какво? Понеже го споменахме 2 пъти, за това те питам. Аз съм работил от 8 до 12, не до 5. Така че няма какво да си го представям. Това е част понякога от жизнения ти път, за да спреш да мислиш, че трябва да го правиш всеки път. Или другата история това е съзнателен избор, просто да избягаш от реалността. Защото и такова нещо имаше при мене. Така че няма проблем. Зависи какво искаш точно в този момент. Да. Предприемаш ли пътуване, който не знаеш докъде ще доведе? Постоянно много обичам да се загубвам в градове, в които отивам за първи път. Загубвам се с удоволствие. Вече при новите технологии няма как да се загубиш даже. Но на времето нямаше нови технологии, просто разчиташ на своя усет да се върнеш. Или поне да знаеш как да се върнеш до там, де си се изгубил. Затова гледаш, наблюдаваш, сваляш си ориентири. От тук съм минал, там съм минал. И се губиш с удоволствие. И седиш и гледаш какво ще ти предложи живота, когато си изгубен. Тотално. Даже в някакъв град. Сега ми изниква един спомен как се изгубихме с един човек нарочно.
И изведнъж зад един ъгъл излязохме и видяхме 250 лебеда в едно езеро. Истински. Виж, ето това е хубаво изгубване. Да се изгубиш където трябва. Да, с точното време, с някакъв човек. Да. И това е. Защо да не се изгубиш? А в преносния смисъл? Изгубвал съм се, да. И в преносния смисъл съм се изгубвал. И там вече ориентирите са където се появи светлинка, да се хванеш като светулка в... Това пък ми излиза един друг спомен сега, както отидох на риба веднъж. Май месец беше, юни, в началото на юни. И един огромен дъб, но огромен, хубав, много разклонен, като в приказките. Да. И както бях вперен в реката, се обърнах срещу дъба и видях, че дъба свети в стотици, да не кажа хиляди светлинки. И установих, че всъщност това са светулки, които явно са в размножителен период и беше сюрреалистично. Това като да ти напомни като в приказка, но ето ако си изгубен, малко светлинка в живота ти би могла да проправи път към приемането. Това, което ти казах, благодарен съм, съгласен съм и всичко си имам. Защото всичко друго е някакво намислено, ирационално живеене. Както обичам да се шегувам, баба ми все това е правила. Баба ми много малко неща правеше. Да. В смисъл, баба ми се си е купувала кола. Баба ми се си е купувала апартамент. Сега новия Господ е парата. Как ще предпазиш децата си точно от този нов Господ? Не мога да ги предпазя, мога да им дам пример, който ако искат те ще следват, но моите деца много зависи в каква компания ще са, с кой ще общуват, така както аз съм се пазил от лоши хора, ако мога да ги науча да ги разпознават, въпреки че не е много лесно да разпознаеш лошия човек. Или както казва Константин Павлов, един поет, по-добре е да излъжеш, че си лош, отколкото да излъжеш, че си добър. Защото като излъжеш, че си добър и станеш лош, тежка работа. Така че, не знам, моите деца дано да имат усещане да се пазят от лоши хора и лоша компания. Защото това е определящо. Ти успя ли да се предпазиш? Давал съм си сметка, че някои компании не ми влияят добре. Други пък са ми дали достатъчно възможности и решения за живота ми. Ако щеш и неочаквани приятелства. Така че не случайно има такъв мотив, с какъвто се събереш, такъв ставаш. Ако се събереш с гадове, ставаш гад. Защото това е изискването за да си гад. Ако се събереш с хубав човек, ставаш хубав човек. Това е. Много ти благодаря. Радвам се, че те откривам в един различен период преди 20 години. Или 15. Явно си спомняш какъв период съм бил преди 15 години. Общо взето, аз не мога да си спомня в какъв период съм бил тогава. Но не е ни нужно. Благодаря ти и аз ти благодаря. Щом помниш ти, значи всичко е наред.